трезвен, кога ще видим трезвен? Отде разбра, бе? Отде ма огадила? Докарваш ги. Отде ма огадила? Така, кума Лиса и кумчо Вълчо. Мили деца се започва. Мили деца. Чакай малко, спри го. Системно тормозели Зайо Байо. Ти на кой разправяш вица, бе? Не на камерата, тука. Да. Да. Кума Лиса и кумчо Вълчо системно тормозели Зайо Байо. Като го фанат, ти що си с шапка, бе, бой. Ти що си без шапка, бе, бой. И Зайо Байо отиша се оплакал много и Лъва ги привикал. Той казва, престанете сега, това е дискриминация, не може такова нещо. Добре, аре, не мога тормозим за тази тъпа шапка. Добре. Я че не се правят за голи салати, ебе майката. Обаче, какво са? Трябва да го тормозим нещо. Какво? Или си стали по-умна, казава, виж та, ще му искаме една цигара. Ако даде с филтър, ще го биеме къде е без филтър. Ако даде с филтър, ще го биеме къде е с филтър. И страшна ли Заека? Заек яда една цигара и Заек казал, какви предпочитате с филтър или без филтър? И кумчо Вълчо казал, бе, какво му говориш, бе, не виж, че пак е без шапка. Зариш? Не виж, че пак е без шапка. Аре, марш!